Какъв шлайф да изберем? Дали с ексцентрично движение 2,5 или 3 мм в зависимост от производителя, или пък с ексцентрично движение 5 мм? Здравейте на всички, аз съм Стоян Халенбаков от Мана България и в това видео искам да ви разкажа за това какви са плюсовете и минусите на двата модела машини. Машините, които са с ексцентрично движение 2,5 мм са предвидени за ремонтиране на автомобили, когато трябва да се пребоядисват, защото 2,5 мм е по-финно ексцентрично движение от 5, както много логично звучи на всеки, и за това там работата е много по-финна, детайлите се изпипват значително повече и точно за това е необходимо там ексцентричното движение да бъде по-малко. Докато при ремонтните услуги, където имаме да шкуриме стени, тавани, там е по-добре да се използва машина, която е с 5 мм ексцентрично движение, защото сваля по-бързо материала и вече взискателността не е толкова голяма към крайния детайл, просто защото интериорните бои могат да покриват леки неравности, за разлика от автобоите, които са много по-тънки и лъсва абсолютно всяка една лека неравност, когато има по всеки един автомобилен детайл. В практиката сме забелязали, че много автомонтьори, въпреки че по теория се препоръчва да работят с машини 2,5, предпочитат да работят с машини 5 мм, просто защото те свалят по-бързо автокита и с тях те могат също да постигнат добър резултат. Така че ако вие се чудите дали да изберете машина, която да бъде с 2,5 или с 5 мм, преценете за какво искате да я ползвате. За бързо шлайфване ви препоръчвам 5 мм, за по-детайлно, по-финно, по-прецизно шлайфване на много малки и много претенциозни детайли ви препоръчвам машина с ексцентрично движение 2,5 мм. А пък ако китосването или съответно първоначалното шкуране изисква повече търкане, то тогава ще ви трябва по-голяма машинка, т.е. 5 мм ексцентрично движение за първото грубото шлайфане и след това за средното финно шлайфане ви трябва машинка 2,5 мм. Всички машини на Мирка и на Festool можете да поръчате още сега от ManaBG. Следите на Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни и интересни видеа.